Здравейте! Още една нова година дойде. Да ви призная, като малък не съм вярвал, че ще доживея до 2024, ама доживях. Ужасната 2023 си отиде и сега какво? Имаме правителство, но няма управление. Имаме бюджет, но няма пари. Евроатлантически сме ориентирани, но ние така и така сме в Европейския съюз. Не знам какво пак се ориентираме. Купили сме си изтребители от Америка, пета година не идват. Сега си купихме и БТРи. Даже си изтрепахме преди нова година да бързаме да ги предплатиме, за да може и те да почнат да идват след 2 години. Баща ми казваше, че човека е единственото животно, което два пъти се спъва в един и същи камък. Нямаме детска болница. Събираме капачки за ковьози. И аз събирам. Защо харчим пари, които нямаме? Трябвало да се модернизира армията. Добре. Сега разбирам обаче, че модернизацията на личното оръжие остава стандарт АК-47. Автомат Калашников. И то не 74, който е по-модерен и работи с натовски патрони, а стария АК-47. Защо? Защото сме имали останали много муниции от социализма. Значи когато става въпрос за 1000 лева, гледаме откъде ще дойдат патроните. А когато става въпрос за нещо, което струва 10 милиона, не гледаме, че трябва да купуваме патроните от другия край на света. Да, автомат Калашников се произвежда в България. И всички знаят, че той е най-добрият в света. Дори руснаците признават, че нашия е по-добър от китайския, който е по-добър от техния. Но нали сме в НАТО? Защо приемаме на стандарт нещо, което е от преди 70 години? Пазим външната граница на НАТО с социалистически патрони. Значи не е въпрос на стандарт, а да правим каквото ни кажат. Купуваме си от тях оборудване, а то докато дойде, ние караме старите мигове, старите БТРи и стреляме с патрони 7,62. Затова режем паметници, а нямаме влакове. Ако преди да си купим самолетите бяхме дали пари за ремонта на ПАВЕЦ Чаира, сега нямаше да има двойни сметки за ток в Стара Загора, а самолетите така и така ще да дойдат. Някога. Шеф, аз не разбрах сега ти, американците харесваше ги или не? Защото аз като бях преди 30 години в Щатите, като ме питаха откъде идвам, и те не правиха разлика между България, Унгария, те повечето не знаеха къде е Европа, де. Ние сме две държави, еднакви по площ и по население, но при социализма унгарците първи надигнаха глава срещу строя и руснаците дойдоха 56-та години и ги смазаха. Те произвеждаха един автобус Икарус, имаха едно езеро Балатон и измислиха купчето на Рубик. По същото това време ние бяхме втори в света по брой на язовири на глава от населението. Произвеждахме 60 000 електрокара и 40 000 мотокара на година. И това по време, когато 3 фирми в света, американците, Тойота и ние произвеждаха електрокари. Мотокарите беха с английски двигатели Дизло и Перкинс. Имахме и наша си атомна електроцентрала. Нямахме свобода. Сега унгарците вече са повече от нас като население, сглобяват 5 от най-добрите марки автомобилни в света и дразнат Европа с това, че не дават нищо на Украйна и още не са пуснали Швеция в НАТО. И на всички закани от Брюксел, китайците в момента правят най-големия завод за батерии в Европа и почват да правят завод за електромобили на марката BYD, която е най-продавания електромобил в света за 23-та година. А ние през всичкото тия 30 години унищожихме всичко, защото слушкаме. Унгарците, които имат много по-сериозни причини от нас да мразят руснаците, не са нарязали нито един паметник. Напротив, събрани са всичките в един мемориален парк до Будапешта, който е една от атракциите за чуждестранните туристи и им продават билети, за да ги разглеждат. И не купуват никакво оръжие от американците. Нашия военен министър отиде в Щатите да инспектира как върви строежа на нашите изтребители, които ние сме предплатили преди 5 години и няма готов нито един. Казали му обаче, че ги правят като за тях си. Пич, прати колата като за мене, как не съм се сетил за по-малумно оправдание, що още не съм направил колата на клиента. Добре, че поне имаме още калашници. Така че, зрителю мой драг, ако искаш ти, тя, там и парите в банката, знай, че проблема на България не е, че повечето жени над 50 години са стреляли с автомат Калашников. Проблема е, че повечето мъже под 40 не са го и виждали, после що са били наведени.